Много често хората избират да се забавляват под дигитална форма. Дали ще е на компютър или на телефон, те просто решават, че трябва да си изхабят цялата енергия за нещо. Случва ли ви се да се разкарвате и постоянно да видите как някой е на телефона? Това е досадно. Живеем в много забързан живот, в който нямаме време за колебания и нищо не ти е гарантирано. Понякога, колкото и да се стараеш, нещата просто няма да станат по план. Хората живеят с една нагласа, а именно планът, който им показва, или поне те така си мислят, че нещата са им гарантирани. Но не, няма нищо гарантирано. За мен истината е, че планът е посока, не гаранция. Почти никога не става точно така, както сме си го представили. Но това не значи, че няма да стане по-добре. Днес аз реших, че трябва да изкача Алеша. Първоначално в главата си мислех, че няма да е забавно или че няма да ми се отрази добре, но сгреших и то много. Оказа се, че това да си сам покрай природата много помага и във всеки случай реших няколко мои проблема. Ебах си майката на обувките. За какво изобщо излязох с бели обувки, бе? В момента съм пълна на някакъв рандом път, опитвайки се да изкача Алеша и може би опитвайки се да не се прибия. Но не всеки път в живота ти трябва да имаш някакъв план, по който да ходиш, защото първоначално плана ми беше днес като цяло да излизам. Обаче се оказа, че това план няма да проработи. Добре, може би ще пробвам през този път. Най-вероятно ще се убия и си накъсам дрехите. Обаче пак ще ми е интересно да мина оттам. Не всичко в този живот е предназначено да бъде така, както си мислиш, че ще стане. Както примерно аз мислех, че тук ще мога да мина и ще е по-готин пътя. Обаче се оказа, че не е много готина. И в момента ще трябва да лазя. Добре, може би скъсах чанта. Окей. Раницата ми май се скъса, обаче не мисля, че чак такъв проблем. Понякога имаш план какво да направиш с живота си, като например аз искам да бъда ютубър, искам да ми се получи, да стана известен, хората ме разпознават по пътя и да ми се радват, както и аз да се радвам на тях, да мога да помагам на хора. Но това е моя план и това не значи, че това нещо ще се случи или че това нещо е писано. Ако Господ каже, че нещо друго е писано в този живот, явно ще е нещо друго. Стига да не е да съм някакъв продавач в магазин, с който се гаврят постоянно. Понякога просто трябва да си благодарен за нещата, които имаш, без значение кое. Като например, много хора си казват, да, благодарен съм за семейство, за приятели, без които наистина няма как. Ако не бяха семейство ми, които в момента ми плащат университета, аз нямаше да имам толкова приятели в момента, нямаше да съм толкова социален и нямаше да уча това, което искам. Което е много готино. А за приятелите, все пак, ако не ми бяха моите приятели, аз все още може би ще съм в депресия, защото нещата не стават в план. То, например, се занимава с едно момиче. Почваш, казва си, да, тя е. Това ще е човека, който ще е до края до живота ми. И много се радва за това. Обаче, нещата не са по план. Това момиче се маха от тебе, намира се някой по-добър, по-лош, няма значение. Пробваш да му уволниш. И най-доброто нещо, с което трябва да му уволниш, са хората около тебе. Ако не са семейство, това са приятели. Ако не са приятели, това са семейство. Най-хубавото нещо на това да имаш приятели е, че те винаги ще ти помогнат. И това са истинските приятели, не хората, които отменят планове с тебе, които ти казват, няма да стане. Не. Или ще те предадат за нещо, без значение за какво. Това не са приятели, това са хора, които се преструват на приятели. Те са просто с теб за... ти си ми вариант Б, смисъл. Хубаво, ще изляза с тебе колкото да не седи у нас. Нещо е такова. Обаче тези хора, които са до мене, които са мои истински приятели и те го знаят, в момента гледат клипа, защото са real shit не брат. В крайна сметка, тези хора много са ми помогнали. Най-вече при да мина през депресия, да премина през каквото и да е в този живот. Ако не бяха те, нямаше да съм аз. И на всичкото отгоре в момента най-пресните случки, които мога да ви кажа, че много ми помогнаха с това да мога да почна отново да снимам клипове. Защото бях бахти путката и нямаше как да снимам клипове. Което е... Сееш се. Няма как просто да снимаш клипове, когато нямаш топките. И те просто дойдоха. Един приятел каза, аз ще снимам. Другия каза, аз ще участвам. Шаут-аут на черното къдрово момче.
То участва в женската роля. Може би ще го сложа, може би не. I don't know. Ще пробваме, ще видим. Ево на това момче, че реши, че трябва да изиграе и мъжката и женската роля, което е мега смешното. Наистина, казвам ви, пробвайте да видите ваш такъв приятел облечен като жена. Казвам ви, няма съжалявате. Хаштаг no homo, хаштаг fuck him. Окей, трябва да потегляме. Това, да не знам къде съм в момента, ми дава повече и повече да мога да експлорвам места, които най-вероятно и сега, ако не се бях навил да изляза, да направя този клип, нямаше да експлорна, което е много готино. Тук има навела една история на един мой приятел, който качваше Алоша сам и се беше изгубил, не знаеше точно къде, обаче продължаваше. Интересно нещо на това, че беше загубен... паднах. Интересно нещо на това, че той не знаеше къде е, го накара да се спре на някакъв камък, да си почини и там успя да намери гриндер и трева. Той не е ли мега якото? Добре, в момента стигнах до целта. Обаче по-интересно на това е не целта, която си стигнал, а пътя, който си провървял. Което е много готино. Самия път беше по-забавен, защото се спънах няколко пъти и паднах, обаче го нямам на кадър. Се надявам, че на връщане ще имам кадър как падам. Ще малко да се посмееме. Обаче да, стигнах до Алоша и не мисля, че това искам да ми е целта. Че искам да продължа някъде натам напред и да видя какво може би ще ме очаква натам. Не дейте постоянно да седите у вас, да играете на телефони, на компютри. Да, не съм толкова стар, че ви го казвам, но все пак измислете нещо да правите, дори и да няма с кой. Излезте навънка покрай природата, забавлявайте се, даже и сами да сте. Вземете си слушалки, пуснете си любимата музика и експлорвайте. Природата и като цяло всичко, което е около нас, е много красиво и много хора просто не осъзнават това нещо, което мен малко ме натъжава, защото преди не ме бъркаше особено какво ще правя. И аз казвам, окей, ще се пропилея деня у нас, ще направя това, ще направя онова. Обаче в момента ми е мега якото, даже и да съм сам, да съм покрай природата, това е мега красивото нещо. В смисъл, да, остави ми грозното лице, просто самата гледка, абсолютно всичко, мега красивото е. И това ме прави в момента да съм щастлив. Днеска не мисля, че ми беше като цял ден. Обаче това, че се навих да изляза сам, да снимам клип, задуха. Това, че нямаше какво да правя, да снимам клип, да дойда тук напълно сам и да се отпусна да мога да говоря пред камера, това в момента ми оправи супер много от деня. И това именно трябва и вас да ви нахъсва, че когато не ви е ден, не знаете, че имате гаден живот, имате гаден ден, даже и следващия да е по-гаден, и последващия да е по-гаден. Просто това е някой ден. Няколко дни да са гадни, не значи, че живота ти е гаден. Все още имаш родители, семейство, приятели и на всичкото отгоре имаш себе си. Имам страха, че падна в водата и ще се намокря обувките. Обаче, знаеш какво майната му? Даже и да я намокря, значи ли, че няма мога ги опера? Значи ли, че ще ми и тъпо? Да, може би ще ми и тъпо да се прибирам с една мокро, гадно изглеждаща обувка, обаче не значи, че е края. Утре ще ги опера, ще я съхнат и дай си направо услугата да си почистя обувките. Се чувствам може по-готино, защото са клина с фък. Кучките ще се кефят на белите обувки, в крайна сметка. Да, в момента пробвам да намеря някакво място, където да мога да седна, да си почина и да кажа няколко думички, евентуално, за мен, за живота, неща, които може би са интересни. И намерих правилното място. Да, в момента е много готино. Живота ми се разви по такъв начин, по който даже аз не очаквах, че може да се разви. От малък град, където почти никой не ме харесваше, до голям град, където има супер много хора, които ми се радват за това какъв съм. И вече не трябва да се преструвам на някакъв човек, на някой, който като цяло искам да бъда, че да бъда харесван. В момента съм аз. В момента съм Мерсо. И хората се радват на Мерсо. Да, от време на време лъжа, но всички сме хора. Няма човек, който да бъде искрен винаги. Няма човек, който няма да излъже. Няма човек, който е отишъл на дискотека и е казал: ами да бе, смисъл, отидох, беше забавно, пих и се тръгнах, защото ми беше скучно и стрезнях и нямаш с кой да си говоря. При положение, че преди това се е дъхал, че е без всяка една в дискотеката. Ако си човек, че с някакво: да бе, отидох, не бах е тая, говорих с тая или еди си кое приятеля дойде, ще излъжи за нещо. Да, и това направи хора, в крайна сметка всеки лъже.
Обаче плюса за мен е, че преди много лъгах. Особено на приятели, хора, които са много близки и на клипове даже лъгах. Макар че бяха тъпи клипчета, пак лъгах. Обаче в момента имам самоконтрола да не трябва да лъжа, защото имам прекалено неща, с които се гордея в живота ми. Не е постоянно да трябва да лъжа за нещо, направих еди си това вчера, направих онова оня ден. Има неща, които наистина съм направил и които мога да се гордея с тях, че съм ги направил. В момента даже ако успея по някакъв рандом начин да фана залеза, и ще е много яко нещо. Нещата в живота не винаги преминават по план. Като например хората, които имат първата си любов, най-вече училищна първа любов. Си кажеш, да, до сега не съм получавал толкова много грижи от човек, който не е част от семейството ми. Освен ако приятелката ни ти, братовчетка, сестра или от рода, което не е хубаво. Не правите такива неща, децата стават бавно развиващи. В крайна сметка, всеки има една така първа любов от училището, която му обръща супер многото внимание и му показва какво е обич, поне в началото. Но лека по лека започваш да си даваш плана в главата, който е: това ще е момичето, с което аз ще имам деца, което той ще остане до старост с мене и ще имам много хубав и красив живот и забавни моменти. Обаче в крайна сметка това е твоя план, а Господ има напълно друг план с тебе. Неговия план е да махне това момиче, защото то те дистрактва от нещата, които правиш. Например, аз обичах фитнес, спрях фитнес заради момиче. Да, това момиче се махна. Обаче фитнесът продължи. Зарязах приятелите ми заради едно момиче. Момичето се тръгна. Обаче приятелите ми останаха. Което наистина показва, че това са истинските хора, които са до мене. Винаги, когато Господ има план, това трябва да е плана, който ти ще следваш. Примерно аз имам план да стана ютубър. Дали ще стане? Не знам. Ако не ми е писано, това не е моя план. Окей, ще го приема. Ще ми и тъп. Обаче аз знам, че съм пробвал и не се е получил. Между другото станах чичо. Holy shit. Живота преминава бързо. Днес живеем в много забързан свят. Е много интересно нещо, как просто седиш. Братовчет, който го помниш от малък, като рита ти играете някакви игри. Бам, вече е баща. Ти си официално чичо. Това са красивите неща в живота. Щом знам, че братовчет ми си има дете, родителите ми са добре, имам приятели до мене и те също са добре. Нямам оправданието, защо трябва да съм тъжен. Имам абсолютно всичко, за което съм мечтал някога в живота. В крайна сметка, живота наистина е много хубаво нещо. И трябва да му се радваш пълноценно, защото супер бързо ми преминават всички мигове. До ония ден бях на 10 години, сега съм на 21. Много бързо преминава всичко. Не трябва да се срамувате от абсолютно нищо, което правите. Това сте вие. И нещата, които ви карат да се срамувате, ви карат да се отказвате от нещата, които искате. Не дейте да се срамувате и продължавайте напред. Не се отказвайте от мечтите ви. Макар и да не се случат, направете го. Ударете по масата и кажете: ще си направя това, което искам. Да не стане, поне ще кажеш: окей, пробвах 1, 2, 3 години. Еди си колко лева съм налял, еди си колко, еди си какви пари съм сложил. Направил си го. Сложил си време, пари, хъс и си се отдал само на това нещо. Ако не стане, знаеш, че си пробвал и това не е било твоето нещо. Слагай си нов план. Аз не мисля, че плана като цяло е нещо, което се случи. Това е пътя към нещо, което трябва да се случи. Живей си живота и да не те интересува какво казват и какво мислят хората, и си намисли един план, който искаш да имаш. Дали ще се случи? Това е една божа работа. Ако не се случи, продължаваш напред и си мислиш нов план. Продължаваш и продължаваш, докато това нещо, което ти искаш, не се сбъдне. В крайна сметка, както старите хора казват, най-важното нещо е да сме живи и здрави, да има хора около нас и да сме щастливи. На което започвам и аз вече да вярвам, че това е най-важното нещо. Не парите, които те карат да станеш алчен. Не е славата, която те кара да станеш още по-алчен. Най-важното е да имаш хора, които те подкрепят, хора, които ти обръщат внимание и хора, които ще те изслушват и ще те правят щастлив. Това е най-важното нещо в живота. Да имаш приятели и семейство. Да, много хора имат различни планове за живота. Обаче моето е да бъда щастлив и да живея всеки ден с едно ми за последно. Може би е тъпо, но това мен ме кара да ми е готино всеки един ден. Сега, не стоям на дискотека, днеска ще се напия като за последно, защото не знаеш дали като цяло съществува утре. Днеска ще изляза из природата, ще се забавлявам, даже ще снимам клип, без значение кой какво ще каже, кой какво ще си помисли за мене, дали си помисля, че съм луд, дали ще ми се подиграят. I don't give a fuck. И аз се подигравам на хората понякога. Обаче това е живота.
Важното е, че ние сме стабилни хора. Здрави, прави, корави. Ще го кажа, защото имаш и рима. Обаче това е. Надявам се наистина при всеки един, който ме гледа в момента, живота му да е по много хубав начин да се развива и ако не, да си оправи живота и да продължава само и само напред. Това, че имаш план, не значи, че да се случи. Има много моменти, в които си кажеш, че плана няма да се случи. Като например в началото. Всичко ти се струва толкова непознато и трудно. Но това не значи, че той няма да се сбъдне. Планът ти няма да се сбъдне в началото, ако се откажеш. Защото това е началото. Ти не знаеш какво правиш, но опитваш и си нахъсан. Искаш да го имаш. И всичко зависи от тебе. Не се отказвайте в началото. Това е най-голямата грешка на един човек, което може да направи. Или ако един план просто не проработи, фиксирай го. Направи промени по плана. Направи, ако пътят е за плана ето така само напреде, направи заобиколен път, който ще е по-интересен, който ще е по-труден, който ще е много гаден за тебе. Но ако те доведе до там, няма ли да си по-щастлив, че си измислил заобиколен път, който да е още по-труден, още повече да си дал от себе си и накрая да имаш това, което си пожелал. Не дейте да живеете без да имате план за живота. Това е най-важното нещо и нещо, което аз бих ви казал. Защото аз в момента имам план за живота, който лека по лека осъществявам и не седя в застой, което е най-важното нещо. Не дейте да седите в застой. Това е живота накратко. Правете това, което ви радва. Правете това, което радва другите. Правете това, което искате. Без значение дали се получи така, както го искате. В крайна сметка, някога искаш нещо. Няма да се получи така, но по-ще има забавна история. По-ще има забавен спомен. Това, че не е това, което ти искаш, не значи, че не е това, от което се нуждаеш. В някои случаи наистина, това, което искаш, не е това, което се нуждаеш. Както и е с момичетата. Ти искаш да си върнеш момичето, което си загубил, обаче наистина това ли е това нещо, което ти искаш? Защото аз мисля, че заслужаваш нещо по-добро. Винаги хората заслужаваме нещо по-добро. Особено когато са наизгаврили във връзка. Защо връщаш момиче, което не иска? И да се правиш да ти е тъжно, да се правиш, че не ти е добре, ще да може да ти обърне внимание, че да съжали. Ти искаш ли да бъдеш съжалян? Или искаш да бъдеш обичан? Именно. Мисля, да се прибирам, защото ми стана студено, огладнях, опа! И е време да приключвам. Да. Така че живеете си живота, забавлявайте се, прави това, което ви радва. Добре намериха и този път, който може би ще пробвам да сляза по него. И може би ще е сложно, има шанс да падна. Ама пък ми е интересно дали мога да сляза по този път. Ще кажем, че беше... Оу, шит! Добре. Може би нещата не потръгнаха по план. Оказва, че просто мога да сляза от ето е там, което ще да е много по-лесно. Вместо да слизам от тези камънаци тук надолу. Защото от тук не изгледа толкова високо, ама на живо е високо. И аз имам страх от височини. Даже не знам за какво се навик да го правя това нещо. Чувствам се тъпо, защото нито мога да сляза, нито мога да се кача. Не прави логика просто. Аз ако падна, какво ще направя? Сигурно съм в несвяст. Аз като знам късмета си ударя някъде главата и ще умра. О, шит, някой го спряха, е там полиция. Изправих се срещу два мои страха. Единият от тях е да остана сам с мислите ми. Я говоря пред камера. А другия беше от високо. И в крайна сметка се оказа, че не мога да сляза. Обаче успях по някакъв начин да се кача. Не знам какъв начин и какъв късмет имах да се кача и как не паднах да се пръсна някъде тиквата. Обаче той беше много голям късмет. И в момента изпитах супер големия адреналин. Обаче съм много щастлив, че успях да го направя това. И да, това всичкото стана, защото нещата днес не бяха по план. Това да останеш сам с мислите си в природа е много готино, защото през цялото време си мислиш колко красиви неща съществуват и ти колко повече и повече не оценяваш нещата, които са срещу тебе. Обаче това нещо, което днес направих, да го наречем леко приключение, днес ме накара да почна да се ценя и харесвам повече живота, без значение гадните неща, които се случват при мен.
Той, че има гадни неща, трябва ли да те отклоняват от какъв готин живот живееш? О, шит! Може би се нуждае от някакво такова приключение, което да правя и да си оставам малко с мислите. И това нещо ме кара да осъзнавам какъв готин живот имам и колко наистина много си обичам и ценя живота и хората в него. Това е много готино приключение, което си направих. Моля ви се, вземете нещо положително от това клипче и си направите и вие един такъв експириенс да отидете сам из природата и да поемете по някакъв път, който даже не знаете къде води. Понякога пътищата, които не знаете на къде водят до най-хубавите неща. Живота е много хубаво нещо. Това е като един танц, който ни е поднесен. Живота наистина е танц от емоции. И от хубави случки, и от гадни случки. И на това прави живота да е супер интересния. И наистина в момента мога да кажа, че много се наслаждавам от живота, който водя.